Морски чудовища се появиха на вълнолома във Варна, но спокойно не се притеснявайте, съвсем не са истински. Става въпрос за рисунки. Цялостната картина е дълга 150 метра и се появи по време на фестивала за улично изкуство, който събра на едно място десетки райтери. Повече за това ще разберем в следващите минути от един от участниците в това събитие, Метин Голеш от Истанбул, и Мария Баджакова, организатор на събитието. Добро утро! Здравейте! Разкажете ни малко повече за този фестивал. За първи път ли се организира? Въобще как ви хрумна тази идея и откъде беше провокирана? Нито формата на събитието, нито пък това е нашето първо събитие. Са за първи път във Варна. Това е едно събитие, което има традиции в национален мащаб. Във Варна Sprite Graffiti Jam се прави за първи път. Това е наша инициатива на Морфа, младежка група Морфа в рамките на Fun City. По тази инициатива работихме заедно с Каска Маска, един от важните хора във Варна, които са супер известни в андерграунд средите. Доволни ли сте от резултата? Имаше ли такъв интерес, какъвто очаквахте да провокирате? Ние сме доста доволни от резултата. Това, което е по-хубаво, е, че постоянно срещаме хора, които така малко сме изненадени, но не просто ни казват, че им харесва, а че много им харесва, че това, което се е получило като резултат, е много добро, че условията, които са получили пък артистите, също са много добри, което така е много приятно ни изненада, защото знаете, че винаги по време на едно събитие има недоволни. А от тези 40 артиста, които ние имахме, получихме много добри коментари. Ние виждаме кадри от мястото на случката, така да я нарека, защото наистина доста мащабен проект, 150 метра. Как избрахте темата на графити изображенията? Не беше много трудно. Да, просто там е известно място на град Варна и предишната тема пак беше морска там. А защо чудовища? Можеше руселки, нимфи? И малко повече фантазия да има. Как успявате да пречупите така малко закостенялото мнение, особено на по-възрастните хора, че те свързват графитите с някакви безразборни драсканици по стените на сградите, общо взето вандалски прояви. Всъщност това е едно изкуство, което е по-модерно и може би не се вписва точно в техните представи. Ами това е част от посланието ни, когато правим графити и стрит арт събития. Като младежка група, ние по-скоро работим в сферата на младежката политика и градим някакъв вид практики, които ние смятаме за нужни в рамките на местната общност. И всъщност едно от тези послания в рамките на младежката политика е именно отношението на младите хора към градската среда. По този начин се опитваме да мислим малко по-напред и да знаем, че живеем в една общност, където хората имат отношение към градската среда, на първо място. И на второ място, че самата общност е готова за това. Тоест, всеки един от нас трябва да има отношение и да допринася за нея, да преосмисля средата и да я променя отговорно, естетически и с послания, които имат смисъл за всички останали. Опитваме се да работим най-вече с млади хора, защото ефектът е много повече години напред. Малко по-трудно ни е, както вие казахте, с поколенията напред, защото те са свикнали да живеят при едни други норми. Младите хора винаги провокират, винаги са провокирали и са изненадвали. И това, което пък ние се опитваме да правим през такъв тип събитие, е да формираме отговорност и у младите хора за това какво се случва със средата, когато те изразят мнението си. Хубавото от всичко това е, че те го правят смело. На колко години е най-младият участник? Може би 16 години. 16 години. Да. А ти от кога се занимаваш с графити? Горе-долу от 8-9 години се занимавам, да. И как откри за себе си това изкуство? Като гледам стари списания с графити или стари филми от 80-те години с брейкданс и графити, такива филмове по-скоро. Можеш ли да направиш едно сравнение, когато говорим за графити културата в България, в Турция, в Истанбул? Какви са приликите, разликите? Има ли такива въобще? Не точно. Има разлика, естествено, но това е нормално. Начинът, по който се изразявате ли е по-различен? Не, същото е. На мен ми е много интересно това, защото имаш наистина един голям простор на въображението и много голямо платно, на което да рисуваш. Не те ограничава нищо. По какъв начин всеки, който иска да се занимава с това, може да се насочи към правилните хора, които да му дадат насоки, които да бъдат негови съмишленици, да обменя идеи? Това малко става с време, по-скоро. В смисъл, всеки, който почва,
просто драска навсякъде, където иска, ама после се научават къде, как може и така нататък. Специални материали ли се използват за Да. графитите? Специални спреве. Специални спрейове? Да. Много качествени. Да. Там също има конкуренция при фирмите, които ги произвеждат. Общо взето ние се опитахме да предоставим на нашите участници най-доброто, което има и като условие, включително и като качество на спрея, и като качество на фона, който беше специално изработен за тези условия, понеже локацията е много специфична. Тя е изложена постоянно на пряка слънчева светлина, имаме невероятно силна влажност на въздуха, вятъра е много силен, което беше така и в началото на самото събитие, малко ни притесни. Така че сме се постарали да имаме специална смес за фона, да имаме много добри спреове и така всичко да се получи добре и да е трайно във времето, както беше траен предишния графит, който направиха 2006 година. И общо взето ние подновихме сега, по-скоро покрихме поради единствената причина, с цялото уважение към предишните артисти, но поради причината, че той с времето така или иначе устарява и трябваше да бъде подновен. А колко време отне създаването на тази рисунка? Видяхме скелета, 150 метра е доста, ето виждаме отново кадри. Колко време трябваше да подготвите терена за работа и вече самата работа после? Може би горе-долу 4-5 дена общо. С слагането на скеле, боядисане на стената и рисуването. От тук нататък, какви са проектите? На къде сте насочили вниманието си? Следващия ни проект като Аморфа е Видеохолика, което е международен фестивал за видеоарт. Нещо изключително предизвикателно, което се радваме много, че се случва във Варна. За 4-та поредна година тази година ще бъде. Приятели наши го организират. Нено Белчев, който е организатор на това събитие, също беше на един от художниците на нашия фестивал. И сега ние ще се опитаме да върнем услугата и да му помогнем при организирането на Видеохолика, защото той не е комерциален фестивал. Видеоарт не е комерциално изкуство и е много трудно да събереш подкрепа за него. Същевременно, по начина, по който графити провокират общността, така и видеоарт провокира хората в мисленето им и в естетическото им изразяване. А какво всъщност представлява този видеоарт? Какво може да се види? Видеоарт са различни по дължина филми, които са по-скоро арт филми, а не стандартното късометражно кино. Селекцията в момента тече. Тя е почти изцяло международна. Много ли са строги критериите? Не са строги критериите. Видеоарт е много предизвикателно изкуство, така че колкото повече предизвикателство има, толкова по-добре. Това е може би основният критерий. Но Нено си преценява това. Това, което ние се опитваме е да мотивираме повече млади хора за пореден път да отворят съзнанието си за нещо ново, да видят, че има различност и да се включат в нея, да се опитват да я познават и да участват. Каквото е мотото на Европейския съюз, еднакви в различието. Успявате ли, ето вие сега казвате, че връщате жеста, т.е. помагате си един на друг, винаги всеки с каквото може. Наблюдава ли се обаче такава тенденция по принцип сред младите хора? Имат ли такъв начин на мислене? Fun City е пример за това. Всъщност нашето събитие се случва в рамките на Fun City, младежкия фестивал на Варна. И това е първото му издание. И ние имаме удоволствието и приехме предизвикателство да сме част и от организаторите на Fun City. И трябва да ви кажа, че наистина е голямо предизвикателство, защото се събират различни младежки организации, които имат тотално различни цели, много различен начин на работа и различен тип събития. И трябваше за доста кратък период от време да направим нещо в непознат формат. Някои не се познавахме дори помежду си и права сте, голямо е предизвикателството. Мисля, че резултата беше добър. Fun City се оказа едно доста пъстро събитие, всеки успя да се включи по някакъв начин, но определено има върху какво да се работи. Аз си мисля, че това е във всяка една сфера всъщност на обществото. Защото ние като младежки организации понякога малко ни подценяват и казват, те малките правят нещо си там. Не е така. В смисъл, това е едно легитимно, истинско събитие, няма значение какъв тип организация го прави. И в този смисъл да работиш с партньор винаги е трудно. Fun City обаче има така много сериозни претенции за следващото си издание да има много по-сериозно международно участие. Това означава изблъсък на много различни култури, начин на мислене. Колкото и да сме близки, толкова имаме много сериозни различия. Подготвени ли сте и за такова нещо? Нашето събитие беше доста международно.
ние сме готови винаги. Какво беше възприятието на всички гости, жители на града, сред които пак слагаме като контрапункт по-възрастните, защото много нестандартни неща бяха представени в рамките на Fun City, лонгборд, разни други, които аз дори не можах да запомня. Бяха затворени много улици във Варна, много музика. Бяха ли съпричастни, така широко скорени към тези прояви? Мисля, че това не се определя само от възрастта. Има хора, които идват и са на така доста по-напреднала възраст и които се забавляват много повече от, примерно, млади хора или хора на средна възраст. Това общо взето до мироглед на човек. И затова ние работим точно в тази посока. Още от млади хората да свикват да бъдат отворени за различното. И колкото по-ново е, толкова повече да ги привлича да опознават новото. В този смисъл мисля, че Fun City има много важно послание. Освен това, че дава възможност на младите хора да покажат какво могат, има и друг тип послание, което е всички поколения да си напомнят още веднъж на себе си, че трябва да бъдат отворени към новото. Мисля, че успя Fun City да го постигне това. А нашето събитие успя пък в международен план да докаже, че творци от различни култури, млади хора, могат да общуват много добре заедно и да направят това, което направиха в рамките на 150 метра на стената в рамките на един ден. Случвало ли се, например, ти да започнеш да рисуваш нещо, някой друг райтер да се вдъхнови от това, което си започнал, да довърши твоето произведение? Случват ли се такива неща или общо взето обаче... всеки работи самостоятелно? Всеки работи самостоятелно по-скоро, да. Но всеки има представа за крайния вариант. Всеки си има един стил за рисуване, да. Надявам се повече хора да се включват в такива предизвикателства и възприятието на хората да е така по-различно от това, което е било до сега, да станат по-отворени за новото, така както и вие се целите да постигнете. Пожелавам ви много успех и се надявам при реализирането на следващите ви проекти отново да се срещнем. Мерси, ние ви благодарим за подкрепата и ви заявяваме още от сега, че ни е много важна. Тоест, трябва да имаме трибуна, на която да показваме какъв тип послания отпращаме. За нас е интересно и много полезно също, така че удоволствието е взаимно. Отново ви пожелавам успех. Благодарим ви, лек ден. Сега е време да си припомните предложенията на културните институции за тази седмица.